Я да видим сега какво очакват лъвчетата през месец ноември. Лъвчета, споделеност, любов. Може да има нови партньорства, успешни. Да ви се наложи да направите избор. Важен избор. Стискам ви палци. Да успеете да се чуете интуицията и да направите най-добрия избор за вас. Я да видим какво друго ви очаква. Рицар жезли. Ще сте дейни, ще успявате, ще имате идеи, които ще имате силата, волята и желанието да сбъднете. Браво! Я да видим още една картичка за вас. Кралица чаши. За дамите ще са любящи, ще са в силата си, ще са в мир и хармония със себе си, ще имат любов към себе си в живота си. За господата може да срещнат и любовта на живота си или жената до тях да продължава да е така любяща, да ги обича безусловно, да ги обгрижва и така, да са в споделеност.